Преумора на шофьора е най-вероятната причина за преобръщането на автобуса на автомагистрала Тракия в понеделник вечерта. Това съобщи на брифинг главният секретар на МВР Младен Маринов. Той определи инцидента като изключително тежък, въпреки че няма жертви и сериозно пострадали пътници. Автобусът е пътувал по направлението София-Слънчев бряг. Малко след 22 часа в района на Ямбол, той излиза от пътя и се обръща в канавката. Най-вероятно става въпрос за умора на водача и изгубване на контрол на моторното превозно средство. Най-вероятно съответните фирми ще трябва да вземат мерки, да създадат така организация, да осигурят достатъчна почивка на водачите, тъй като те отговарят за много пътници и не можем да чакаме само на щастливата случайност. Колегите работят, ще се предприемат тези мерки с фирмите, но пак казвам, всичко опира, не трябва да опира само до нашия контрол. Трябва да носят отговорност и тези хора, които организират, вършат този бизнес, съответно получават и печалба за тази дейност, те трябва да си свършат тяхната работа. Автобусът е бил със старата хографска шайба, съобщи районният прокурор на Ямбол Мина Грънчарова. Това означава, че не може да се установи със сигурност дали шофьорът е спазил ограниченията на скоростта и времето за почивки. При посещение на място от съответните институции се установява, че тахошайбата на автобуса е стара и не може да се установи точното движение и точните престои на автобуса. Поради което към момента не може да се каже дали е в резултат на нарушение на правилата в тази насока или в нарушение на други настъпили технически неизправности по автобуса. От фирмата превозвач бяха категорични, че са спазани всички законови разпоредби. Преди 10 дни е извършен годишен технически преглед. Автобусите се преглеждат всеки ден преди отпътуване от автобазата за курс. А имате ли определени правила за това колко курса на ден трябва може да прави един шофьор на ваш автобус, тъй като се говори за това, че той е извършвал два курса същия ден, но от Бургас към София и от София посока Слънчев бряг? Към момента всичко е спазено като изискване законово, извършва се вътрешна фирмена проверка в същия момент, същевременно в момента, така че след като излезнат данните, ще мога да кажа, но закон е спазен. След инцидента министърът на транспорта Ивайло Московски разпореди незабавна комплексна проверка на фирмата собственик на автобуса Union Ivconi. Изпълнителна агенция Автомобилна администрация ще обърне специално внимание на организацията на превозите, графиците и спазването на изискванията за почивките на водачите, както и всички необходими документи за осъществяването на транспортната услуга.